Здравейте! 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 Нямам повече варианти. Здравейте! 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 Това е моето. Здравейте! Не. Днес страхотен ден е днес, страхотен днес е ден, също мога да кажа. Тук компания ни прави и прекрасната Грациела Иванова, художник, млад художник, която всъщност съвсем наскоро е издала първата си книга през 2024 година. Тя пише афоризми и нейни прозрения за живота. Относно картините обаче, тя рисува модерни и въздействащи интериорни картини в абстрактен стил и макар и рядко, понякога рисува и в реалистичен стил. Тя имала и други самостоятелни изложби, но днес ще си говорим за предстоящата и най-голяма до момента самостоятелна изложба. Казваме добър вечер на Грациела. Аз, понеже издавам тук една малка тайна, познавам я от няколко години, мога да се опитам, ако тя ми позволи, да я наричам и Грейси. Да, Позволяваш ли ми? Здравейте на всички. Здравейте! Приятно ми е да съм тук. На нас също ни е приятно. Да, Благодарим ти. Благодарим. Нека да тръгнем в действие. Разкажи ни кога и къде ще е тази изложба. 3, 2, 1. Старт! Старт. Да. За относно изложбата, тя е на много дълго чакан момент, тъй като аз отдавна исках да имам изложба в София и търпението се заслужава. Тя е относно мои абстрактни и реалистични картини, както вече казаха колегите, и са включени много дълбоки прозрения в моите книги, в моята книга и в моите картини, т.е. Сега книги казах, но за сега е една издадена. За сега. Няма да казваме за други неща, да. И да, това е. Ако имате въпроси... Кога ще бъде изложбата? Изложбата е на 15 февруари от 7 часа. Точно след Деня на влюбените. Да, точно след Тематично. Деня на влюбените е много тематично. Мога да кажа адреса. Какъв е? Мястото е Jennifer Artemis Gallery и адреса е Екзарх Йосиф 7. Това ще бъде една много атрактивна изложба, тъй като аз включвам нова светлина от себе си, а то е абстрактно изкуство, което е представено с дълбок замисъл в цветовете и в заряда, в емоцията, с която съм я рисувала, и е с цел предаване на хубава положителна енергия чрез изкуството ми, за да може хората, щом се докоснат до нея и гледат моите картини, да се почувстват добре, защото вече са такива отзивите и виждам, че въздействат по този начин. А какъв е стила на картините? Новите картини, които са подготвени, са абстрактен стил, абстрактен експресионизъм. Предимно хората му казват цапаници. Но аз му казвам дълбоко изразяване на себе си чрез експресия и има замисъл в цветовете. Ще издам дори замисъла на една от картините, тъй като ще издам сега. Една от картините е свързана с любовта, но не само с любовта, а с любовта към живота. Все пак можем да го включим тематично, че е точно след 14 февруари. Да. Да, Любов. А ти вече си имала отзиви за картини? Какви Имам са от- били те? имам отзиви за картините. Хората, които си купуват мои картини, първо ще дам един пример. Жена си купи картина от мен. Има моя картина на двойка, която мъжът целува жената по челото всъщност. И след няколко месеца тя откри своята половинка и вече имате детенце, което много се радва. Не знам от това зависи ли, но някак си се напаснаха нещата по този начин и аз го свързвам с това. Някак сякаш моите картини са манифестиращи и хората, които си купуват примерно пейзажи, морски и така нататък, почват много да пътуват. И някак го чувствам сякаш тази хубава емоция, която аз я прилагам в картините ми, защото аз рисувам много желание и страст, с много харизма. И когато изрисувам една картина и си казвам, че е готова, аз знам, че има подходящ човек за тази картина
и на когото ще носи или и носи щастие дори. Така го усещам. И А го виждам. случва ли ти се да отказваш покупка на някой, защото не си усещала, че тази картина е с този човек? По-скоро, може би 2-3 пъти не се е получавало с даден човек, защото някакси не си съвпадат енергиите или, как да кажа, като настроенията и по-скоро не се е получавало. Когато нещо не се получава, то някак интуитивно спира да се получава, защото не се получава. Но с 99,99% от хората, с които аз съм доста... А как е името на изложбата всъщност? Имаш ли име на изложбата? Няма име на изложбата. Тя е... Темата Своя. е, да, самостоятелна изложба. Няма тема, но мога да кажа какво включва, което вече Да. показахме. Абстрактни и реалистични картини, плюс представя на моята книга. А за книгата... За Чакай, нея ще поговорим. ще поговорим след малко и за Чакай. книгата, но преди това ще се насладим на още музика по избор на Роман Михайлов. Останете с нас и с нашия разговор с Грейси. Сега продължаваме нашия разговор с Грациела Иванова, която е тук на гости при нас. Както вече ви разказахме, предстои самостоятелна изложба, защото Грейси е прекрасен художник, но освен това, наскоро, както вече ви казах, през 2024 година тя издаде своята първа книга и сега ще си поговорим малко и за книгата всъщност. Разкажи ни малко повече за това каква е тази книга Как и се за, казва? да, за какво е тя. Книгата включва афоризми. Казва се житейски истини. Всеки, който влезне в Google и напише житейски истини Грациела Иванова, може да открие профилът, професионалният профил към реална Instagram страница, но сега всичко се случва в социалните мрежи, както знаем. А за книгата, тя включва афоризми, както вече казах, които са мои житейски прозрения. Тези житейски прозрения съм осъзнала в периода от 2022 до 2024. Те са от наблюдения и от мои осъзнавания. Тези текстове. Следвам мотото Less is more. Това означава по-малко значи повече. Тоест в тази книга, в 130 страници, събрах кратки, точни и ясни мисли, за да може хората за кратко време да осъзнаят много. И дори има хора над 30-35, аз съм на 25, но има хора по-големи от мен, които я четат и казват: вау, ти истинска ли си, наистина ли разсъждаваш по този начин? Ти как можеш да имаш такива прозрения на тези години? И аз им отговарям: нямам представа, но много размишлявам и анализирам. И това ме е довело до тези прозрения, които вече няколко читателя са ми споделили, че се препознават в книгата ми. Жени са плакали на нея с цел това, че са осъзнавали много от нея по техни думи. И на мен целта ми е това, което искам да оставя като послание в нея, е призив за промяна в мислите, призив за положителна промяна. И когато виждам, че тя е активна и виждам, че има резултати, това ме кара да се чувствам добре, защото съм помогнала по този начин на хората, които са избрали да я прочетат. Тази книга, сега ти казваш 130 страници, по-малко, повече ли е била? Има ли са моменти, в които си писала, но си го изхвърлила това, което си писала? Не съм хвърляла нищо. Всичко пазя и защото всяка една мисъл е много ценна. Не съм хвърляла нищо, но всичко съм запазила, което е имало в този период. Всичките тези неща, които си написала вътре, са инспирирани от твои усещания и неща, които си преживяла? Не, прозрения. Прозрения. Имам дадена ситуация и някак осъзнавам и виждам решението на социалния проблем. Да кажем социален проблем. От наблюдение или от мой опит или от двете. И изведнъж виждам някак реалността и какъв е най-благоприятният начин да се разреши дадена ситуация.
и тя засяга като житейски правила, като правила, по които просто така работят. И съм ги осъзнала и съм ги забелязала. Може би да са други хора работят по друг начин, не знам. Но само знам, че хората, които вече са чели, са осъзнали и са им... не знам колко са осъзнали, но са се разкрили полета за размисъл чрез нея. А така малко ще се отклоня от книгата, Да. но така като ми говориш, ми създаваш впечатление, била ли си някога медиатор в дадена такава ситуация, в която си била страни и си виждала конфликта и всъщност да си го потушавала като страничен наблюдател? Нямам никакъв... Ти имаш предвид от опит, Да. дали съм минала през това. По-скоро е наблюдение. Виждала съм и от двете страни кое как работи, но не е наблюдение да гледам двама човека как се Да. случват нещата, а по-скоро наблюдение в друг човек, с който има комуникация с мен. Виждам определено поведение и виждам разрешаването на, примерно, на дадена травма и така нататък. Аз съм работила над себе си, много съм осъзнавала и държа на личностното развитие. И много анализирам и да, виждам какъв е най-благоприятният начин на разрешаване и съм го виждала и от едната и от другата страна. Добре, за финал на нашия разговор, нека отново припомним на нашите слушатели къде всъщност и кога могат да видят твоята изложба първо и второ, как могат да те намерят. Сега, последно също искам да кажа пример от книгата ми. Добре. Дайте ми житейска ситуация, конфликтна, и ще ви кажа, ако се сещам, за примерен текст от книгата. За да... В момента да ти дадем ние с Деси житейска ситуация. Да. Да. Коя житейска ситуация искаш да дадем? Ето едно предизвикателство и за вас. Ами не знам. Добре, карате се за една чаша, която не трябва да бъде в левия, в десния ъгъл и там произлиза голям конфликт, в който си връщате стари скандали, които са безмислени, но там става всъщност още по-голям конфликт. Как такива хора, според теб, да тушират нещо такова? Имам мисъл. Пример давам. Приемането е в основата на дадени взаимоотношения. Липсата на това води до съпротива и до конфликт. Но в момент на приемане човек, освен че приема и себе си, приема и другия човек. Това е искрена, истинска любов. Току-що се го измислих. Да. Но го казвам, защото... Тоест, разковничето е да се приемаме такива, каквито сме. Да, приемаме себе си и човека до себе си. Примерно. За да дам пример, ето това включва моята книга. Пример, да. Макар че сега си го измислих. Да. Как могат да те намерят хората? Могат да ме намерят, като напишат в Google Грациела Иванова житейски истини, а за изложбата ми, която включва абстрактни и реалистични картини, която е 15 февруари, Екзарх Йосиф 7, Jennifer Artemis Gallery. Това е откриването на изложбата. Предстои грандиозно откриване с музика. Ще има и напитки. Не ви съблазнявам. Така че ще очаквам всеки един човек, до когото са се докоснали моите думи, за да може повече хора да се наслаждават на това, което е направено с искреност и това, което се заслужава да се види. Благодарим на Грациела Иванова. Ако ми позволиш, в края на разговора ще те представя като артист, защото за мен ти не си просто художник, т.е. не просто не си само художник, не си само автор, ти си един комплексен артист и аз смятам, че България има нужда от повече такива млади хора, защото ако имаме повече трезво мислещи и отдадени артисти, какъвто си ти, това би спомогнало не само за нашата култура, но и за ценностната ни система.
мисля искрено. Искрено го мисля, Грациела Иванова беше това. След малко пък с Деси имаме какво още да ви кажем, но преди да стигнем до там ще се насладим на още музика по избор. И след това си пи Дески. Добре, чакай да... Каквото искаш. Много ти благодаря, беше много яко. Да, и аз. Ще ви отпадна. Ми хареса, благодаря. Получи се супер, нали? Да, беше много хубаво.